До 2019 година Велики Преслав имаше разрешение да управлява историко-археологическия резерват. Според Александър Горчев, държавата отново трябва да делегира правото на стопанисване на общината, за да се решават проблемите бързо и ефективно. От 2012 година, когато беше първото предоставяне, до настоящия момент за поддръжка на резервата, държавата е отпуснала скромната сума от 0 лева. 0 лева? Всичките средства, които са вкарани, за да бъде в момента резервата в този вид поддържан, са вкарани от Община Велики Преслав и Археологически музей Велики Преслав на базата на собствените приходи. Преди месец Общинският съвет подкрепи предложението на администрацията да поиска историко-археологическия резерват Велики Преслав да бъде предоставен безвъзмездно за управление на общината за 10-годишен период.